Клипа ли? Да, здравей хора. Чакай. Днеската БГ. И днеска с моя приятел ще играем Кесъл. Да го рестартнаме? Не го рестартвай. Той ме води с 3 пъти. Но аз не се притеснявам. За какво ми е да се притеснявам? Да знам къде са крещи. Не знаеш къде са. Ей, на колко? Колко си? 13. Фък. Окей. Аз не го правя просто от бутона. Искаш ли после ти каза сайта дет да го направиш това с един бутон, си купуваш каквото ти искаш оръжие? Не. Окей. Добре. Не. Ох. Аз все пак имам шанс. Не, да, нищо не е свършил. Само дето този път ще трябва ти да идваш. Шо, АВП ли си, бе? Да. Не. О, учих ли та? 27. 73 клас. Еми, все пак. Лесно сега, не. Окей, сега значи за тая игра какво да взема? Драмет на бомбата. Добре. Пак ли ще себе певате? Да. О, добре. Сети се. Не виждам. Добре. О! Взех ли ти хелт? Да. What? Как ти те учих? Ай, фък! 19 хелт. С какво съм тая? С това ще съм, що пак не. Ще искаш ли умреш това игра, обаче? Добре. Не мисля дори, че ще очакваш да умреш от това. Да видим. О, добре. Фак, бе! Как? Автоматичен тъп снайпер! Това е готин. Каква е та буря, бе? Аха, окей. Сетих съм нещо да направя да ти... Е, така да ти омъзня играта, разбираш ли? Не! Знаете, че ще го прещам. Присти. Колко с флашбанк.
Какво си взема това? Така, добре. Трябва, не знам. В този самолет дед мина. Дали флашнах? Флашна. Човек! Дори не съм че сгостваш. Аз ако взема АВП, какво мислиш? Добре, займи да, кой те спира? Парите! Значи сега ще съм с револвер. Дали ще мога да убия с револвер? Това ще е колко успя. Ей, да се пише! Улучих ли то? Не. Улучих ли? О, да. За 49 съм. Не! Защо? Човек, това не... Аз нямам пари. Факано за парите, иначе ще проверяват. Къде нямам пари за АВП? Аз съм с пилешки. Ще изиграем ли друга игра освен та? Добре. О, добре ли? О, О, добре ли? Не! Не! Добре. Да не ме... Беше заедно от първите пъти. Не ми трябва оръжие също. Що не ти трябва? Що ти без това? Мисля, че мога да убия. Аз съм с АВП. Вау! Там ли още една игра? Добре. Защото като гледам клипа е 8 минути. Колко? Хора, това ще за този клип и до скоро. Това беше първи епизод от Едно с едно с моят приятел. Айде, чао.